Родата ми вече не ме обича, защото не могат да вземат пари от мен. Защото вече не могат да ме използват. Защото им казвам истината. Защото съм честен с тях. А те не обичат честните хора. Те обичат хитрите хора. Обичат лъжците и измамниците. Нека харесват когото искате. Само мен да не обичат, това ми стига. Най-много ме боли това тръдне. Когато бях беден, ме мачкаха. Станах богат, а завиждаха ми. Правих добро, а бяха неблагодарни. Странно, нали? На всеки, когото направих добро, Естре, получих зло и неблагодарност. А от тези, на които не помогнах, Тетре, получих добро. Има мъже, които за любовта си биха изгорили Рим. А и такива, които дори печката вкъщи не могат да запалят. На България, на Англия, на Германия, на Белгия, на Франция, на Холандия, на Турция. Накратко поздрави на всички мои хора. Благодаря ви, че ви има. Всеки човек носи своето слънце в сърцето си. Важно е да не го остави да угасне.